И сега е на колко години са всички? Добре. Като кажа, ето, 2, 3, слагам, знаете ли горе? Супер Марио. Целта на екрана е като правим нагоре и надолу, без да пада Супер Марио. Готови ли сте? Добре, хайде сега, които деца завършват, хайде сега всички да кажем заедно. Довиждане, детска градина. Здравей, първи клас. Хайде, давайте, нагоре и надолу. Давай, без да пада, давайте. Без да пада. Без да пада, давайте. Браво, точно така, без да пада. Добре, слагаме го пак на ново. Хайде. Хайде сега всички заедно. Как беше? Довиждане. Детска градина. Здравей, първи клас. Хайде, давайте. Без да пада, давай, давай. Горо. Хайде, 3, 2, 1. Браво. Давай. Готови ли сте? 3, 2, 1. Давай. Всички паси ще дадем за пада. Давайте. Добре, и последно слагаме. 3, 2, 1. Само че обратно не може да се задържа повече времето. Хайде, давайте. Хайде, давайте. Хайде, последно. Давайте. Добре, стоп. Сега минаваме на следващата игра. Всички се стоите в кръчето, без да разваляте. Всички танцувате като нея, разбрате ли? Не да разваляте кръче. Разбрате ли всички? Всички първа, влизаме всички като нея. Давай, не какво правя, виж? Всички като нея, давай. Всички като нея, давай. Thank you.
Chodziło, a po co wstyczki myśli?